Наистина, просто Стефан ще умре. Здравей! Аз съм Сашка Васа. Да, бе, да. Сашка, като знам какви дрехи носи. Това е къщата на моя дуетен партньор Марио. Когато се прибираш, събува обувките си и винаги ходи вкъщи с пантофи или джапанки. Да, аз винаги хода вкъщи с обувки, така че трябва да привикна. Чистотни се е жената, за разлика от мен. Аз и децата, като сме в София, живеем при него. Той е гей, но това не му пречи да е най-страхотният мъж. Със сигурност. Почиствай жилището, поне с пръсмокачка или измивай пода. Това не е страшно. Аз го правя вкъщи. Хората мислят, че го прави чистачка, но аз си го правя. Всяка вечер приготвих храна за вечеря и да, никога не съм готвила и вкъщи. И вкъщи дори не готвя, да. Взимам до децата с мен, дуета с мен. Защото мъжът ми ще побесне, ако ги оставя при Марио. Леле, Стефан просто ще поудее също. Лягай си и стай по едно и също време с Стефан. Това няма да стане. От обяд, той ще го накарам той да спи до обяд. Ще си лягам с него, но до обяд ще ставаме заедно. Правилата при нас са следните. Трябва да придружаваш Марио навсякъде. И в банята, и в тоалетната. Остави на него от готвенето, той е невероятен кулинар. Супер си, Сашка! Ще купа синя прашка. В никакъв случай не ставай рано. Ох, мале! Да, Сашка ще носа на ръце. Утре ще отидеш на тренировка по борба. Ти ще се бориш, Стефан ще ти покаже как. Преди самата борба ще загрееш във фитнес. Ще се борим, естествено, няма проблеми. Сашка ще ходи утре на борба и ще е чекнат. Извеждаш кучето по-веднъж на ден. Добре, от мен да мине. Ако дойдат приятели или любовници на Марио, дръж се добре с тях. Трябва да ме заместиш и на работното място утре. Това е интересно. Ето какво е нужно. Ще научиш най-малко началния и финалния анонс. Трябва да ги кажеш пред сградата и да бъдеш заснета с камерите като за телевизионно предаване. След това ще заведеш клиенти да разгледат монстрените апартаменти и да се опиташ да ги убедиш да закупят жилище в сградата. Преди да отидеш на снимки, се обличи подобаващо. Прави косата и грима си. Подобаващо? Как? За нея и за мене. Тя затова е станала по-хубава, Сашка. Защото гей й е дала къл как да се облича. И как да си поддържа фигурата. И какво мога да направи един мъж с една жена, дори да е гей. Тренировките нямам нищо против да правя нещо интересно. Всъщност, предизвикателството да се движа не контрастира с моите схващания. Живот ще си живея тук. Тра-ла-ла-ла. Стефан ще помисли, че съм му направила номер. Бебина? Бебина? О, здравей! Няма голям проблем. Веднага Бебина се заключи в туалетната. Ще отключим спокойно. Можеш ли отвън? Да. Да, голяма. Ама много... Мамо, защо не я гледаш, бе? Ама много хубава жена сте ми докарали. Много е приятно. Стефан. Да. Аз те видях, беше на снимка. Сега ще отворим. Мислех, че не можеш. Мама, че да те е това. Спокойно. Ле. Здравей, ти Марио ли си? Аз съм Марио. Тогава можеш да влезеш. Здравей. Здравей. Лидия. Много ми е приятно. Ще разменяме информация за цвета на косата ми. Може да сме на фризьор. Идеално. Виж каква съм. Не, ще трябва, ако искаш заедно да напазаруваме. Добре. Ама сега ли трябва? Да ходим ли след малко? Да, може би сега, защото тя не е яла. Трябва да яде. Добре. Да. Мама, пази се стрес. Отиваме да пазаруваме за храна. Така отдолу. Пеша ще е трудно. Ела в асансьор. Да, обаче имам фобия. Ето, това е. Окей. Много сладка. Благодаря ти. Направо си невероятна. После ще разбереме кой къде ще спи. Ако искаш, може да спиме на едно легло. Ще спим на различни, защото не искам Сашка да ме бие. После ще си запазя добри отношения с нея. Добре. Къде сте памперси? Не. Оп! Чакай, маме. Сега ще... Как? Ще бия утре. Утре ще ме биеш? Да. Щом не е днеска. Не е днеска. Не е днеска. Не искаш. Да. Не така, маме, да правиш. Не
Тя по принцип не пие. Верно. Не пие грам. Ракия, Стефан, те ракията е приготвил домашната. Тя ще си каже на здраве, сигурно. Ела да гледаш Барон Мюнхаузен. Това дете Да. ще те помоля да си го заведеш вкъщи, защото не мога да го издържам. Направо не мога да издържам и секунда даже. Виж го, виж. Ето го моето дете. Не знам. Няма сега, взимате го, нищо друго не ме интересува, закарвате го и край. Ако не, правил съм ремонт, както виждате, доста добре. Така. Ужас. Сега или долу? Айде, Боби. Екипа с Татяна Лолова с някой готин пич. Може ли да се запознаем? Цветелина Вриятел. Лидия. Специално за Марио и за дамата. Меснути. Със странен глас, ой, нека да съм студент, един студент, ти остана стар дебре. Помниш ли моите сънища? Благодаря много. Здрасти. Аз съм твоята изненада. Само, че много ми приятно нямате целуна, защото съм болна кашля. Ще я доведа. Това е новата ми съпруга. Това е моята сервитьорка Маги. 6. Побърквай за отличен. Тя е най-красива мила. И си уникална. И пред всички давам клетва. Мамо, ще тръгваме на Дупница обличе. Ще я дадем на Ленчето. Преслава, чао. Приятно изкарване при бабата. А тя спирачка, ама е опасно, защото включваш четвърта, трета, разбираш и втора. Много опасно. Той може да кара, стига си се притеснявал ти. Ей, тук оставяме детето при моята детегледачка. Аз си я облеках тук с нещо. Чакай сега вътре да влизаме. Айде. Оставяме да сменката. Дай, чакайте я. Лека нощ, приятни сънища и до утре рано сутринта. Дали? Дали ще се събудиме? Дано. Дано, дали? Лека нощ. И ни си лягаме. Айде, лека нощ. Боже, каква нощ. Да на утре не ме води никой рано. Ставай, мила! На мъжа ти атрибута. Да. Отдолу ръката.